Да, време е за шинхол. Боже, това е малко, доста големичко. Почваме с първото нещо. Да, нека да я пробвам. В смисъл, окей, ама доста прозира, но за лятото става. Аха, да, топче за фитнес. Ето как изглежда. Добре, харесва ми и материята. Много исках карго панталони. Добре, смисъл, харесват ми. Лека материя са, топ са за лятото. Ето така изглеждат. Добре, доволна съм и не прозират, което е най-важно. Това боди, като цяло просто много ме кефи цвета и сега ще видим как ми седи. Добре, харесва ми. Да, 10 от 10. Какво беше това? Ако знаете каква мизерия направих стаята си. Още един черен панталон. Хора, аз съм влюбена. Аз съм влюбена в този черен панталон. Брутален е. Тук е по мене надолу. Точно такъв си търсих. Много яко! Аз съм много щастлива и много доволна. Цяло добре, отнеме някакво техническо време да разбера кое на къде, но ми харесва, особено с този панталон, едно черно сако и имаш класи вайбс. Но хора, този панталон... Добре, следващото нещо е ето този топ, на който пише Dream. Отдавна исках такъв. Окей. Добре, харесва ми. Не, много е готино. Добре. Просто жена, която е много щастлива, когато си получи пратката. Какво толкова? Какво аджаба? Добре, ето го и следващото. Това е една риска, която забравих да заснема как отварям, но и едно такова прохладничко. Следващото е ето това плетено елече. Аз имам едно сиво, всъщност това на майка ми. Аз си го откраднах, но много исках още едно. Добре. Това беше друг цвят. Защо е толкова грозно кафяво? Добре, ето тази жилетка. Аз много обичам жилетки, особено през пролетта. Добре, доста грозен цвят е, но we can make it work. Да. Не е зле. Добре, яко е. Добре. Харесва ми. И да, това беше моят шинхол. Ако искате още такива видеа, кажете ми в коментарите. Чао, патенца!